Здравейте! Добре дошли в урок номер 5, моята поредица за астрологията. Аз съм Александър Ризов и в него темата ще бъде съотношение между двама души, нарича се синастрия. Ще дам примери и смятам това да е последното ми видео от тази поредица. Тук съм включил в програмата две натални карти като синастрия. Естествено, 2 юли 1992, 13:15 София. Картата, която обекна и 5 ми урока. И първия пример за синастрия е 3/4/1994 година, 16 часа и 23 минути си измислих, между тези двама души. Задавайки на програмата двете карти, едната е както при транзитите, в фоновия режим се въвежда втора дата и има опция синастрия. Или в някаква форма се поставяте двете карти. Ето тук първата е картата, с която работим. Ето я. Ето го Плутон в втори дом. Ето това е втората карта за 3/4/1994 година, 16:23 София. Тук показва аспектите между тях, съответно те дали ще се разбират или не. В случай тук няма никакви почти аспекти, освен един 120 градусов и един 180 градусов, тригон и опозиция. В случай опозицията си е винаги лошо, Юпитер и Марс. Тия двамата, каквито и да са те, не ми харесва този аспект, той най-малкото, че си е лош. Юпитер си е по принцип дома, Марс си е малко или много агресия, тя е спорта, но при лош аспект не ми се харесва и другите там някакъв 120 градусов аспект, който си е Меркурий с Плутон. Става сложно. Когато си направите синастрия между, да кажем, половинка, и така ви излезат аспекти, които не са подходящи. Това не значи да изгоните човека. Просто питайте за това, което ви се случва с този човек, да го обясните чрез схемите защо. И поне да не сте разочаровани, ако видите, че нищо не става. Или пък ако по някаква форма стане, защото тези аспекти могат да се отработват, както и случките в годината ни. Ви споменах при дирекция и при транзити, че ако мислим, преценяваме всичко мислено, можем по някакъв начин да го наклониме накъдето искаме. Но дали си струва е в случая важния въпрос. В случая тези двама души не е много удачно. Ако това примерно ви е шефа, също не е удачно, защото Юпитер и за работа отговаря. С Марс едно срещу друго, пак изобщо не ми се харесва. Дет се вика, ако е с някакъв тип партньор и може да се избегне, по-добре. Ако е брат и сестра, там някой, с който по задължение трябва да се общува, щете, не щете, но по този начин разбирате защо. Тук да измислиме някаква друга дата. Значи, в момента основният обект, който си е 92 година, го оставяме, него не го пипам и в 5 урока. Айде да го съпоставим пак с 8 август и 90-та година. Айде. Часа да бъде 20 часа и 15 минути вечерта да е роден човек в София. Ето, при този случай какво се случва между човек 2 юли 1992 година и 15 в София с човек 8 август 90-та година. Отново в София, само че в 8:15. Тук вече се виха милион аспекти.
Ето в случая Меркурий и Марс. 120, добър аспект. Меркурий е, нали, мислене, Марс е някаква сила. Така. Плутон, Венера, също добър аспект. Имаме тук една опозиция, която е на Луна. Сега, това е на Луната. Аз в предишните примери избягвах тези теми, но е хубаво като финален урок да го спомена. Не всичко в хороскопа, в наталната карта са планети, небесни тела, нали? Има тук северен и южен възел, които се казва, че са за миналите ни животи. Има един лилит, ето го тук. Това не са планети, нали? Нито са тези небесни тела, ето Слънце, Луна. И тях ще ги избягвам като значения. Аз работя само с небесните тела, които се водят, нали, планетите Слънце и Луна. Имам обаче квадратура Марс-Сатурн. 90 градуса е лошо. Тоест, та квадратура се казва, извинявам се, 90 градуса. Те двамата, я видим, че 60 градуса са между Сатурн и Плутон. Обаче тук имаме Марс-Сатурн. Пък лошо, пък тези двамата ще се разбират като цяло. Те и Марсовете си им почти съвпад. Ето тук, примерно, може да се получи. Ако не знаете значенията на дадените планети по принцип, което не е много удачно да се подвеждате, но можете да си на бързо време поне да видите какви ъгли има. Ако имате само добри ъгли, поне няма да знаете защо е така, както аз си обяснявам. Юпитър на дома, Марс, агресия и така нататък. Но поне ще имате някаква представа с този човек хубави или лоши ъгли има, пък после ви си усетите и как се случват те. Ето тези хора, примерно, повече ще се разбират със сигурност, така като гледам. Да. Това нали тук в средата кръгчето е Земята, ние сме на Земята, това са останалите планети. Сега да обясна някои други неща с синастрията. Значи, ето това е между двама души, един хороскоп, две натални карти, така изглежда. Сега го изключваме и се връщам обратно на чистата натална карта на човека. 2 юли 1992 година, 13 часа и 15 минути в град София. Тук, когато аз правя хороскопи, правя след. Обикновено ме питат, освен всичко от кого, с какъв, нали, кога ще има деца и така нататък, което ние смятахме с вас за това лице. С какви хора ще си пасва? Значи ще си пасва категорично. Ето сега. Тук гледаме десцендента. Ето го. Овен. Определено този човек с зодия Овен за семейството специално и за разбиране като приятели, като каквито и да било взаимоотношения, ще се разбира. Тоест, те ще имат един синхронен живот. Това е много добро за семейство специално. Ето асцендента Везни, обратното Овен. Обратното на асцендента всъщност. Това е единия пример, когато на десцендента зодията. Другото, Луната е в лъв на този човек. Значи всички лъвове би трябвало по някакъв начин. Защо? Защото на даден лъв Слънцето ще се яви, ще направи съвпад с Луната. Слънце-Луна. Тоест, подхождаме си с обратното на асцендента, т.е. зодията на десцендента, третата ни зодия Луната и това, което лежи на първи дом, също често и леко от втори, се разбираме. Ето тези зодии, но по-малко. Това тук са в случая Везни, нали, Скорпиона. С тях също този човек ще се разбира. И
Рака, той Слънцето му е горе, собствената си зодия, което грява целия хороскоп горе на зенита. Повтарям. Един човек, ако не правиме синастрия, просто си гледа наталната карта. Да се разбира. На първо място с зодията на десцендента, лунната зодия, след това на първи и втори дом, които зодии лежат най-вече на първи, и зодията на зенита, горе на хороскопа. Така, но неразбирателството най-вече избягва осмия дом. Както ви казах, че в осмия дом никоя планета не работи, съответно при една синастрия, особено зодията, това е Слънцето, ето, Слънце в Рак. Човек е зодия Рак. Слънцето на един телец ще дойде тук. Няма как с зодията в 8 дом, други човек да се разбирате, или пък луната. Но когато луната, вашата луна е на другия човек в 8 дом, няма да разбира вашата емоция. Обаче, когато е Слънцето, самата зодия, т.е. вашата цяла същност, изобщо този човек няма да я разбира. Може да има много други добри аспекти. Те ще ви свързват, вие ще се разбирате, но винаги ще го има това. В никакъв случай не препоръчвам, особено семейство, с човек, на който Слънцето е в 8 дом. Тоест, ако ето този човек с телец, в никакъв случай, защото все ще има нещо, което пречи. 8 дом. Отива в 8 дом самата зодия. И тук е аз съм го написал в моята книга. И все пак половината тя е 30 няколко страници за астрология. Съм написал как се мести пък луната. Тоест, на някакво парти, на някакво събитие, или някой се запознават, ако сте в интернет, може и да не ви кажат, че са на раждане. Обаче, деня, може и от Фейсбук, където се казва да го видите, се може да го получите някак. Луната често пъти се сменя не на момента, т.е. може да се окаже, че 2-3 дена е в един знак. Той ще хванете на човека, като знаете рождения му ден само, ще хванете естествено зодията, ще хванете и луната. И по този начин, ето тук е зодия Рак, виждате някой примерно, това да бъде, някоя везна, взимате и нейната, нали, ако е жена в случая, взимате нейната дата. Не знаете обаче часа, пишете на програмата, примерно родена в 12 часа, пишете родена в 17 часа, се луната в Рак. Идеално. Даже тук още по-идеално, защото тя и Венера си е в Рак. И по този начин, само с рождената дата, вие можете да предположите с този човек на къде евентуално става ли работата. Но с точен час е възможно най-точно, защото ще видите абсолютно всеки ъгъл, абсолютно всяка планета, точно в колко се пазва, защото може луната да е в Рак, ама да идва и тук, ама вие сте тук, то пак е в Рак, да, ще работи, ама друго си е така, тук да си е съвпад. Тук малко на Изус, нали, можете да си използвате, има също справочници синастрия, да видите този аспект, този можете в интернет да потърсите и да видите ако ъгъл е добър, ако ъгъл е лош, нали, вече като сте запознати с всичко, но като цяло това са можете да прецените спрямо ъглите или само според зодиите. Ако не може да откопате часа, пак е нещо и деня да видите този човек, тая луна, това и да опитвате. Но в всеки случай избягвайте си в 8 дом да е зодията, т.е. да е Слънцето. Луната също не е добра.
Добър аспект е Венера и Марс. Да са в добър аспект. Нали, друго, какво да се сета да ви кажа? Луната, Слънцето, Венера. Така, също, защо казвам, че на първи дом са звездите? Защото ако дадена личност се везна, в този хороскоп Слънцето ще дойде в първи дом. Обикновено се разбирате с тези хора или в пети, дома на семейството и така нататък. Но не и осми. Тоест, зависи в кой дом попада. И тук вече можете да гледате в първи дом везни, втори дом това, като знаете кой дом на какво е, седми дом на брака, така. И си гледате той десцендент и седми дом, и така на Овен. Овен, добре. Ама то дом така добре. Ето тук, ако имате този човек, ако има една дева, слънцето на тази дева ще спадне с Юпитер. Юпитер е дома. Добре. Нали, пак зависи колко ще се разбирате с човека. Трябва да се като един пъзъл да се тъмни. Та, с две думи, които хищни са две думи, вече 16 минути. Но това ми е финалния урок номер 5. Това е синастрията и последното, за което много практично може да се използва астрологията. Значи да се поставите и да видите ли си пасвате дадено лице, независимо какъв е човека, дали е половинка, бизнес партньор или каквото ще да е, да видите и с кои соди ще се разбирате. И като цяло приключвам моите поредица от 5 малки клипчета, епизоди уроци за астрологията. Препоръчвам да си прочетете моята книга, която си има на клипче тук в YouTube, ще я кача в видеофайл. Можете да я намерите и като книга, има я, не може да се намери по интернет в Google, ако напишете. Можете да я намерите. Също препоръчвам да намерите някакви справочници, за да си знаете пълните значения на планетите. И това ще е финала за сега. Значи, ако сте изпуснали някое видео, се върнете в профила ми. Първото е въведение в астрологията, второто с елементите на наталната карта, нали, на самия хороскоп. Третото говорих за домове и тела в хороскопа. Четвъртата е за прогностичната астрология, кога какво ще се случва. Иначе казвам, че няма нищо случайно. И някой като каже, то е писано, къде е писано? Не, тук мога го четете. Ето ви. И синастрията последното. Този човек пасваме ли, с това не си ли пасваме, изобщо не може да се търпим и защо можеме. И защо пък изобщо не можеме, да не се чудите, направо да си го видите докато е време. Това са ползите според мен от тази наука. Абсолютно според мен работи, защото дълги години съм работил с нея, помагал съм на много хора, напълно непознати, познати, които са искали да им направя хороскопи, някои са имали нужда, отчаяли се, след това съм им обяснил защо нещата се случват, че другата година така, че по-другата така. Имало и такива, които не са вярвали, минало е примерно една година, половин година, 2 години, 3 години даже. И се обаждат и казват, ти ми беше казал, аз ти казах, ти послуша ли ме? И не ме, някои са ме послушали, други не ме бяха послушали, си поизстрадали, други пък не ме бяха послушали, ама усещат какво се случи и се сетили някъде, записали си там, пазят си, понеже аз пиша нещата, като им разпечатвам и им ги пиша, какво ще ми се случи по години. Ама ти знаеш, че ми беше написано, ти знаеш, че си ми написал за 3 години само, може ли още 2? И почват във времето да си четат, да следят нещата и да мислят защо, как и какво. И по този начин се предпазват от всичко, което не искат. Не мога да кажа лошо, за мен няма лошо. Тук малко като за финал, понеже това ми е финалното видео от този план. Искам да кажа, че за мен, нали, аз съм човек, който работи с астрология, използвам карти Таро, може би напред ще направя
видео за тези неща. Смятам също да направя след тези въвеждащи уроци, може би някакви упражнения, може би ще опитам да видя възможностите на сайта жива връзка с някои хора. Категорично смятам, че трябва, поне аз така работя безплатно, стига да имам време, смятам, че хората трябва да се помагат. Това са науки, това не е професия. Тъй, че трябва, който има нужда, не ако няма пари да не може да си го позволи, трябва да може да му се помогне. Ще видя какви други маневри ще направя по моя канал и с моята книга, как да я разпространя. Тя е слабо разпространена, все пак предупреждавам. И иска още нещо да допълня, само че ми избягал такова. Като цяло, използвайте умно това, което ви показах. Следете си нещата. Сетих се, че исках да кажа, нали, това всичко са си мои виждания, никой не искам да кажа, че трябва да вярва точно в това, което аз вярвам, но след като аз виждам резултата, след като аз съм помогнал на много хора, искам да кажа, че смятам, че съм прав и няма лошо на този свят, има равновесие, няма дявол. Даже в книга съм го написал, само че когато човек говори и чува интонацията, ще ме разбере по един начин, когато го чете, може да се каже леле мале, той какви ги приказва. Няма дявол, няма ад, няма лошо. Всичко е равновесие. Тъй, че мислете какво правите. Има енергия, човек трябва да мисли, най-вече да мисли, не трябва да е суеверен в никакъв случай. И често казвам, аз имам уважение към някои религии, определено не към тази, която е в България, както съм българин, роден съм в София, но църквите, нали, ходил съм на църква във времето, но в течение на годините видях някои неща покрай тези места, които ме накараха да мисля така, както аз мисля за себе си, това е мое виждане, че това не е вярно, което е около тях, под никаква форма и човек според мен трябва да ги избягва или да ходи в тях като за да ги види така просто като архитектура. Всъщност ние сме тук и ако има нещо, то има нещо. На другите религии няма да ги намесвам, защото там смятам, че има истина. Има нещо над нас, за което не ни трябва църква, не ни трябва поп, не ни трябва посредник. Ние и това, което е горе, което ни е създало, или което ни управлява, което ни влияе, или иначе казано, за мен всичко е физика, математика и енергия. И икона или парче дърво и да му се помолиш, не намирам някакъв смисъл. По-скоро си кажи, всичко ще е така, както искам да бъде, отколкото да се молиш на парче дърво, защото ако ние тук сме човеци, кучета, има котки, зайци, всички видове същества, които ги има, изведнъж да се яват някакви икони, които са, нали, те са картини за мене, нищо повече, които имат лица на хора, с крака, ръце, глава, дрехи дори, и да им се молиш, там горе със сигурност няма хора. Каквото и да има, дори извънземни, е нещо друго. Това е за финал на моето видео, както и завършвам и книгата ми, другата ми малка брошурка, книжка, тя е на друга тема, тя е за изкуствения интелект и за еврото. И там в изкуствения интелект пиша, нали, че някакви роботи някои ще се четат описанието, както ние хороскопата, и ние си имаме някакво техническо описание, но не казвам го на шега. Най-вече завършвам и двете, и книгата и брошурката, но в книгата, която се казва Животът ни чрез другите измерения, завършвам с мислете, разсъждавайте. И сега ще го кажа.
Мислете, разсъждавайте, не бъдете суеверни. Нищо не е случайно, правете добро и бъдете живи и здрави. Ще видео, освен тези 5 планови видео, плюс 2 клипа ще кача с цялата моя книга страница по страница, плюс другата ми малка книжка. Какви други неща бих могъл да измисля, които да споделя. Но за сега това. Използвайте практично и разумно всичко, което ви показах. Всичко добро!